source. Tell my bitch I make a living on the race course. Хора, съм от GamesBG и както виждате тук, днес играем в Cubecraft сервера, ще играем малко Jaguars с Playmaker BG и с MadeBG. Здрасти, циганчета! Здравейте, какво правите? Така, ще ма най-пета също хора съм с много тора. Рейзър каньон. Рейзър камиона е. Сега ще играем Jaguars с тройки. Бързо, по втория ред първата, бързо. Бързо! Тъде като дойде. Къде какво? Сливай. Втория ред, четвъртото. Втория ред, четвърто, сериозно. Или първия. Първия. Опа. Осъзнахме, че MadeBG не може да ще разберете. Бързо е, Мишо! Червено. Личнах са! Червени! Не, ви почнахте мен ма глична. Добре, хора, Бързо! Лифтете, плиз, бързо! Имам чувство, че това ще е за клипа. Само Първия да ред търсим. пред... то са напълни. Не, мене баба с пълното. Докъде е мало? Предишния ред първото. Какво? Мишо, втория ред седмото. Тук Тука! Не. Тук. Опа! Бе, скам, знах някъде. Трябва да го изрежа. Това ще го изрежа, хора. И после ще сложа интрото. Ари уей. Хада бе. Не се рече. Та пука няма, бас хората си е. Да, брат, по 16, по всичко има, само по 18 няма. И ба. И цялото направо кева, брат. Какво друго да очакваш, бе? Какво друго да искаш? Да няма по 18 човека. Чоколад Геймс на 18 съба. Ма 42. Аз ще отивам в офсайд. Опа! Някъде влезнах. Аре, първия ред, четвърто е, тъпът си. Не мога, някъде влезнах. Здрасти. Дене си, първия ред, четвърто. Еми. Аре, Марто, първия ред, четвърто. Бързо. Ми бях като лъв. Първия ред, четвъртото. Жълти. Жълтура, аре, бе. Аре, бе, жълт. Лив. Имаш точно един човек и аз... Имаш още време 15. Да, то дови до къса си то са. Ами аз свирнах. За кого викаш на мене, като той беше виновен? Ей, тук втория ред първото. Втория ред първата! Пак се глища. О, Мишо! Имам чувство, че скоро няма да постигна. Брат, изкараха ме от сървъра. Скал Мишо... Бързо бе! Първия ред, 2, 4, 6. Шестото. Бързо бе! Последното ли? Шестото бе! Аз даже не съм в лобито. В кой лоби бяхме? 15. Скарам... Аз съм в 15-то още, баш да. Риент? Напред много... Аре, хора! Лив. Бързо е! Първия ред, третото! Не сме напълно. Аз съм вътре. Първия ред, третото. Ари! Жълна ли? Жълти. Аре, Марто, един лев нари, бе! Влезнах. Жълти бе! Зареза ми уървата. Пълно е. Влезна Кенчен Ун. Някакъв Кенчен Ун влезна с нас. Марто е Санче са, бе. Марто, сори. Аре, за кое лесно е? Мико да правя? Съдва ще днема. Аре, ливай, че. Има заради Марчин, брат. Кой направи? Парай, това не се учи. Миша, само пак да ти са гличнал. Брат, я са глица, ако стана, бе.
Първия ред, трето. Бързо първия ред, трето е. Вече съм вътре. Изрежда Ред, горе отдолу. Зелени. Вътре съм. Който? Който е си дава половината абонат. Ми давай кучека. Пък! Майка ти! Майко, Денис е последен. Не, баба ти е последна. Марта е последна. О, бриче. Бриче, Марта, ако правиш? Какво правиш, че бе? Що е там горе? Ай, Мартин се дава събовете. Не е вярно. Давам. Денис си ги дава. Що? Ти беше последен. Не е вярно. Давам тези... Чакай, ти да не съм видял, бе. Мишо, Слаба, Мишо ми дължи 2 пъти, значи давам един път на Денис. Марта, Мишко. Нормал. За мен не е гол, да. Позамени Айрана. Аз съм галидна година. Да, ние Ай, само папа. пчум. Айде да не се караме този спорт. Марто, значи малко блока за дете. Няма да съм аз, Денис е. А, да, бе. Що винаги съм аз? Защо пък да съм аз? Какъв е проблема, че не мога да разбера? Винаги издържаме най-много, като ти правиш яйцето. Ама няма да съм аз не искам. Аз не искам, ама вие ма карате. И аз не искам. Абе, Мишо, ти не един път не Който- си пил, бе. Да. Да, Мишо, ти никога. Ти не И аз един съм път. еди половин Половин път, това е. път. Половин път бях. Половин път. Лагна ми много яко. Ма човек, на тебе при мен някой път запиваш. Да, не знам. И при мен. Да, хора, който че това ми е новия скин. Това защо през 5 месеца си смина скина, това е много прост. Защото искам бе, не ми се обаждай. Това е новия скин, който Не ми искам се обаждай да по- тече. По телефона е. Много се Как му взех едното голд? Бегай, бе! Мръсник. Вече Не не се... трябва. Марто, аре дай 24. Дайте 24 голото е, да ръшкаме да. Някой дайте си гол давай. Марто, дай си гол давай. А що да се го давам голд? Аре, ще махай се. Ей, Келеш, ще ми звъни. Папа ти бебитката. Например, няма да прави яйцето. Аз не го правя. Аз няма го правя. Добре, бързо. Ами добре, Марто, ти си ме. Който ми, що ми взема голда? Трябва ми голта домак. Марто, ти можеш да си само там, бе. На ми трябва още 4 са махам. На мен ми трябва още 10. Защото... Даже ще взема меч в тази игра, защото... Мартин... Защо? Напротив това! Ще взема малко ерон. Взех си едно голд от Мартин. Те през колко време... това на първи левел, не? Се ми това. Аз Да. нямам ще махна. Още две и си взимам фул брадва. Фул брадва. Айран брадва. Аз взех вече. Аз имам. Един стак за храна. Мен ми трябва още. Не мога да кажа пак и това. Морковите са... А баба ти? Са Макдоналдс? Са Gold Games? Са боровинки. Са на къде да строим? На където си Не, решите. ти не са аркът миналата тактика. Добре, към пърпал. Да, пак да се разсесте, бе. What? О, как ми гръмнаха ушите. Чакай малко сега. И моите. Чакай на 50. Мишо, горе, ами ще някой за тебе. Хоп, ами ще някой за тебе. Хи-хи-хи. Често го. Да не чекам. Подробности. От някой ми вземете голд.
Не знам как слагам пегели, ма няма ми стигат пегелици. Нищо. Ти можеш ли? Да, са пробвам. Ма не знам, мързи ме прекалено. Чакай. Стял Денис. Ръж на това. И място на чупа яйцето. Brush my teeth, brush my teeth. Аз Ред на пърпала младието. Бегето. Денис бил го. Еми, тя беше само една. 3 обсидиан. Те имат ли Геге. път към обсидиана? Към обсидиан, най-умното нещо. Денис ръж. Денис, brush my teeth. Денис, brush my teeth. Да, си почиша ухото. Няма да си чешеш отход. Денис... Няма да си чешеш отход. Добре, бе. Brush my Мале. teeth, brush my teeth. Чакай малко. Цахам. Качай! Няма. хатаба. Абе, Те снимате цяле. Те снимат път към Саяма. Да, те до сега убяха, да. Раш Саяма. brush my teeth, бе мисъл. Абе, мъкни, бе. Там се обаза. Знаеш ли? Защото че са опачи. И дам. Смат. Shift. Пипшан си едно. Денис, нямам кирка. Чакай. Аз имам Ясно. дъма. Аз нямам. Взех 3. Взех 3, бе. Хвърли ме едната. Ате, и те са. Така, да си взема сет. Кой спиш, бе? Червен. Това е. Саян. Обърках се вече. Аз не съм Взех да взех 3 честплейта. То за коспа... бро. Ето зад нас. Къде бе? Мале, на малко съм тъпаца. Качакай бе! Иван! Качакай, бе. Ой. Лошо бро е като. Ти на мене ли бе? Ти на мене ли бе? Чакай. Яш. Идвам. Отивам да го убия. Отивам да го... Аз отивам да го самоубия. Това е малко фейл, може да извинявам. Фил. Фал. Прави, хубавица, Аз ще взема меч. What? Бах ти меча, брат. Давай, аз за това ще взема меч. Не! Мале, на висота съм. Това нема кефи. Миша, Те ми яде те моркови, бе. Миша ми трябва 2 голд. Едно голд. Меч ми трябва 2. Ма защо ти нямаш ли? Не за това, за Марто. Трябва да му купя пластични. Марто, мерси, че си ми взел на Ми виждам, че и два съм взел. да само се реш прав. Колко пегли ще слагам, не знам. Тихо! Колко пегли аз ще слагам. Брат Мартин. Колко пегли аз ще слагам. Мисля да оставя яйцето без обсидиан. Абе, айде спред, защото ми до 30 не иска да знаеш къде е. От два. Денис, ти на Саяна ли си? Ама ние сме 3 в 3, бе. Джиджи са. Червените са... Те са до нас. Червените тапати са до нас. Идвам, конзел. Има един флайер. Мишо? Не, позами то. Просто. Какво? Кой е ли? Да. Кой е той е? Ела си. Той е откраднал сигурно флайера не е откраднал. Флайера. Денис, села на нашия остров, защото аз срещу. Мишо, Да, бе, виждам. Мишо, той ще работни. Да не Кой е? бутни баба си. Ще бутне някой друг. Ще бутне тебе. Аз съм в базата, няма как да ме бутни. Сега се лъкопа разното толкова добър певец. Някой да дойде, бе, сам съм. Сайдвам, бе. Еко бе, Симсън. Едно ги Иглесиас. Нямам кирчок.
Напред ногата е слънце. Която баба ти грее. Която в очите грее. Чакай да не... Ще ме фанат за авторско право. Не само тебе, и мене. И мене. Май да го кача. Той не качва никога. Аз тази вечер ще го обработя тази вечер. Хора, фул айран. По айран, браво. Направи се още. Връщай се. Аз не мога. Що? Защото има лък. Защо? На сърце и половина. Няма да ме отиелиш. Сигурен? Сигурен? Да. Ключ кръвчета, шкоти. Yes, лапе! Денис, железен ключ. Чакай бе, не играем сега. Аз нямаме. Пък, кой ме звъни? Майка. Пак, това е. Къде си, бе, Денис? Майка ти! Дима ме звъни. Къде си? Ще ми красне скайп. Така. В смисъл на... Хора, някой ако... 100 фулайра на идва, брат. Аз съм на пърпала, идвам. На розо... на грина. Пък, как ме зацепи? Той с цели спал, той с спал режимичка. Идвам. Аде идвай. Тогава съм на нашия остров. Ей, брат, демах няколко яйца, това да биеш скайвар, ще го пръсна го. Ей, манго. Ами ако ска скайвар се са с ним. Не, чукай си. Чакай, ела, конджо. Ало, лелке. Чакай, той мене оцеля, бе, не окей. Чакай, не мене, бе, бунак. Чакай, бунак, лок. Той иди! Ела. Той с диамантен меч, брат. Вижте. Аз ще спа... Още? Добре, Той е. моля. Ще, бе. Аз ще го прекрещя. Бързо. Раш. Чакай, бе. Аз съм даймонд кирка. Раш ми дал, аз съм с сепшен се едно. Здрасти. Чакай, бе. Бе. Нямам! Скуда брато. Бягай! Аз го ти казвам. Здрасти. То са с пънча. Ще ме напънча назад. За малко. Шо е? Какво правиш, бе? Бреце. Лагам. И да не Не бе, на баба ти. Нищо. На бабти. Ето трика на... Тройно да скоча. Да строи, Какво правиш, бе, Денис? Оправям яйцето. Добреш? Денис! Оправям яйцето. Хамиби. Чакай, Денис. Аз съм дама. Оня дето тако ще ли е със сока? Или кой е със сока? Нямам блърките. Ама този трика на... Строи. Аз казах ли? Аз казах на мать. Денис, над тебе. Лък. На лък. То взема по 8 сърца, бе. Да, бе. 4, също. Джамес, аз не си казах, че видях Джано. Къде, бе? Не на центъра, не да кажа кой е. Аре, кажи къде го видява. Абе, след центъра. Като тръгваш към това. Като тръгваш към училището е. 6? Не. Неговата кожа. Сигурно. Към Василевски, бе? Май да. Абе, Детство. чакай сега, не мога да ти обясня, защото снимаме. Той иди. Абе, хора, ако не знаете, че Джорджано живее в тази да. И е голяма работа. По-скоро живее в София. Купре този! Денис, какво правиш, че? София живее. Идвайте. Не, бе, тук живее, бе. Абе, живее в София, бе. Здравей, как Мреш, бе, ще мреш, човеш. Още един идва. Марто, би го него. Искаш да чупя, ма нещо не се получи. Марто, рип!
Не съм аз виновен. Коло. То сме ви, брат. Май. Валя, хуй до вас. Ти почеш то удара в този гъс смотан. Аре ще не щупете цето, брат. Няма паза го брат. Колко пазиш, бе? Колкото спазиш газа. Значи още. Да, Марто, много го пазиш, брат. И аз Колко го пазиш? Много. Аре, да Мишо, ти па идвай да помагаш. Чакай, аз Че нямам ти оръжие, рипна. аз нямам оръжие, той е хоба. Ходят да помагат, бе, Мишо. Аз умрях. И аз. На половинка съм. Кондио. Денис, бегай! Бегай! Бегай, ма, на къде? Джеймс Бонд, не! Джеймс Бонд не ми се получи, да не. Ще се развия, ще видим, като миналя път, дето кой ще е награда, дето бих също един флайеран. Да. Сега вземам си Не може да скочи един джъмп, пък ми вика се развиете, еле. Ще се развия, сега ще виж. Да, Мишо, ти ще се развиди. Флайеран идва. Три преноси. Какъв флайеран е това, бе? Ми идва. Флайеран идва. Къде? Как тебе? Флайеран! Да. И тия други... Аз направи този... Има един флайеран, другия с диамант кърка, Ти нямаш диаманти. Те имат на трети левел, да. Не, Машко. Имам друга идея. Ще бягам като... Отивай на острова на жълти. Аз това ще правя. Андерталет. И от жълти мога да отидеш направо към мида. Какво смисъл ще правя? Why not? Мишо, към първо и след... не. Не е вярно. Аре бягай, бе! О, майко. Знам. О, майко. Пира Заника! Ще пира... Хора, като там я се завръщаме. И хора, това ще е за клипа от мене. И